Ако искате да подкрепите канала ми в YouTube, може да отидете в Desktop.bg и да използвате промокод KOBI за 6% отстъпка. Йоу, здравейте върклаци! Върклака тук. Днес ще си говорим за Fastlane или по-точно преходния турнир, който е преди Catchmania. Турнира, който просто няма голям смисъл. Тази година е доста по-хубав, разбира се. Миналите години беше сигурно нямаше смисъл този турнир Fastlane. Да, радвам се, че все пак сте кликнали на това видео. Все пак Fastlane не е толкова важно колкото Catchmania, но да, правим го prediction. Доста от вас искахте prediction за Fastlane. Направих, между другото, не се смей, в главния ми канал съм го качил този клип, не се смей на WWE версия. Много ви харесват тези не се смей чаленджи. Затова направих WWE версия 4-та част, може да го гледате в главния ми канал, не знам защо соча нататък, защото главния ми канал не е нататък, обаче да, може да гледате този клип в главния ми канал. Леко съм изморен, но ще го направим това нещо. WWE Fastlane 2019, удряме я с един хубав prediction. Чакай, преди да я ударя, искам само да ви кажа нещо. Ако този клип събере 500 харесвания, да, супер е много, може би толкова не сме събирали в този канал. Така че ако този клип събере 500 харесвания, за Catchmania ще направя prediction и няма да съм сам. Ще направя prediction с приятелката ми, която гледа кетч от няколко месеца вече. Ще бъде доста интересно и сигурно ще има някакъв чалендж, който познае повече мачове и така нататък. Накрая ще направим някакъв чалендж. Представете се да загубя от нея, няма как, нали? Така че ако това видео събере 500 харесвания, ще има prediction на Catchmania и то с приятелката ми, така че ако искате да видите това, мисля, че ще бъде доста по-интересно. Искам да видя подкрепа, знаете, че този канал се гради на подкрепа и да удряме Fastlane и да минаваме към Catchmania. Айде! Дами и господа, в Fastlane започваме с пришола Рей Мистерио срещу Андраде Сиен Алмас. Оп! Виж ги, какви са красавци тея. Виж го. Да, в момента аз виждам гринскрин, но вие виждате Рей Мистерио, Андраде Сиен Алмас. Те са в пришола. Защо? Why you do this to me? Защо Рей Мистерио, Андраде са в пришола? Никой не знае. Може би защото хората WWE знаят, че хората ще гледат пришола само заради Рей Мистерио и заради Андраде, защото Рей Мистерио не е за пришола. Не. Рей Мистерио трябва да е в мейн карда, все пак Рей Мистерио, човек. Но в пришола хората просто ще гледат пришола. И няма какво друго да се прави. Двамата ще направят великолепен матч според мен, защото сме гледали преди какви матчове са правили и сега ще направят 100% още един такъв матч. В смисъл, гледал съм 3-4 техни матча, бих гледал още 10, защото са доста интересни. Затова Рей Мистерио срещу Андраде, матч, който няма да изпусна, ще гледам пришола отново. За кой съм обаче в този матч? Знаете ли какво? Вярвам в собствения си герой. Рей Мистерио, за теб съм. Вземи този матч за всички ни. Нека да сме горди с нашия маскиран герой от преди години. Искам Рей Мистерио да вземе този матч. Make me proud, Рей. Да, muchas gracias. Следващия матч е The Revival срещу Алистър Блак и Рикошей. Нямат отбор. Защо са отбор изобщо? Не знам. И Чад Гейбъл и Боби Рут, или по-точно Глория с отбора. Мисля, че The Revival ще запазят титлите, ще идват в Catchmania като таг тим шампиони. Могат да направят някаква изненада, да направят Алистър и Рикошей шампиони, но нещо, което аз не мога да приема е, че Алистър или Рикошей са отбор. В смисъл, това не мога да го приема, защото те са много добри индивидуално и да ги виждам като отбор, нещо не ми харесва. В смисъл, искам да виждам Алистър Блак срещу Рикошей, не Алистър Блак с Рикошей. Мисля, че Винс се е объркал тук. Чад Гейбъл и Боби Рут наскоро бяха шампиони, The Revival най-сетне взеха титлите, така че според мен The Revival ще вземат победата и ще се запазят титлите. Да минаваме към следващия матч, който е много голям. Аска срещу Манди Роуз. Да, добре, не е чак толкова голям, обаче защо Манди Роуз, нямам с никаква представа. Направо ще кажа Аска, тук предиктвам Аска, няма как Аска да загуби, нали така? Нали, моля ви се, WWE, какво ще направи? Смисъл, веднъж загуби от Манди Роуз, няма как пак. Няма, моля се. След това имаме The Boss Connection срещу Nia Jax и Тамина. Не знам защо Nia Jax и Тамина изобщо имат този шанс да направят
събрах какво се случва тук. Мисля, че спечелиха някакъв матч в Рао. The Boss and Hook Connection наскоро станаха шампиони. Мисля, че в Кетчмания няма да имат матч Саша и Бейли, така че просто ще кажа, че не съм мислил този матч изобщо, защото даже сега го виждам в Википедия защо е направен изобщо. Та ще се запазват отборните титли, малко, не знам, The Boss и Бейли са доста добър тим, така че ще кажа, че някак си ще победят Ная Джакс и Тамина. Макар ще е по-интересно Ная Джакс и Тамина да ги направят шампионки, обаче те са толкова тъпи в ринга, че направо не знам, така че The Boss and Hook Connection тук залагам за тях. Надявам се да спечелят. Следващия матч е Усус срещу Мис и Шейн Макмен. Доста интересен матч, не мислите ли? Смисъл, устата са ми е паси интересите в SmackDown, какво промо направиха. Да, Мис победи в SmackDown, но устата според мен отново впечатлиха повече, отколкото най-добрият отбор на света, Мис и Шейн. Тук казвам, устата ще спечелят, надявам се да спечелят и да стане нещо между Мис и Шейн Макмен, че да имаме матч на Кетчмания, ще бъде доста интересно, според мен ще стане нещо между тях и ще имаме интересен матч на Кетчмания. Няма какво друго се случва, в смисъл устата запазва титлите, категорично запазва титлите. После ще е интересно какво ще стане след матча. След матча ще е интересно какво ще стане. Имаме Шарлот Флер срещу Беки Линч, който е матч доста предиктабъл матч. В смисъл, всеки знае кой ще спечели този матч. Беки Линч, разбира се. Съжалявам, че ви развалих турнира, но Беки Линч ще спечели. Повярвайте ми. Ако спечели Шарлот по някаква причина, това ще е what the fuck. В смисъл, това най-големия шок ще бъде за тази година. Затова Беки Линч ще спечели. Няма как да направят такъв шок. Някак. Доста добър райвълри беше. Много добра история направиха и накрая сякаш ще усират. Особено с Беки Линч. С Беки Линч особено да не говоря. В смисъл, нейната история беше толкова убита. В смисъл, толкова убита история. Някой ще кажете, това беше най-хубавата история, момичешкито. Човек, Беки Линч трябва да е умна кичистка. Буквално удари шефката си Стефани Макмен, удари шефа си Трите Хикса и очаква да ни я съспенат и да я възнаградят с ето ти матча в Кетчма. Не! В смисъл, казаха и да отиде да я прегледа доктора. Направи го след като направи всичките тези драми. Накрая доктора я одобри, обаче аз че Винс няма да одобри. Тук направо рейджвам в момента, рейдж куитвам заради Беки Линч, защото по-малумна кичистка не съм виждал. Разбира се, не е тя виновна, е букинга виновен, но много е малумна. В смисъл, трябваше само да се извини на Стефани Макмен Трите Хикса или изобщо не трябваше да ги удра. Не знам, аз направо загубих надежда в тази история, беше много хубава. Замина. Всичко замина за мене. Щит имаме, завръщат се, ще се бият срещу най-силните Барон Корбан, Дрю Макинтайр, Бобли. Най-силните, човек, мускули. Тук да ще отпечелят някак. Поне нещо интересно за този турнир, поне нещо готино, за да може да гледаме Fastlane. Shield се завръщат, нещо голямо. Сет Ролинс ще се бие най-сетне. Не сме го виждали в матч от както спечели Royal Rumble. За мен поне това е доста голямо. В смисъл, видяхме го да взема няколко F5, което не беше готино, но да, сега ще го видим в матч отново. Ще бъде интересно. Роман Рейнс също така ще го видим в матч отново. Какво говоря Роман Рейнс, не сме го виждали много по-отдавна. По някаква причина съм по-хайпнат за Сет, но да, и Роман ще видим в матча. Барон Корбин, Дрю Макинтайр и Боби Лешли ще загубят, макар че малко ми е гадно за Дрю Макинтайр, такава голяма звезда. Усират я в този отбор, просто усират такава звезда в този отбор. Дрю Макинтайр, махни се от Барон Корбин и Боби Лешли. Искам Барон Корбин и Боби Лешли и Дрю Макинтайр да загубят. Дрю Макинтайр да откачи и да им откъсне и на двамата главите. Буквално да направи клеймор на Боби Леш, да направи клеймор на Барон Корбин, да ги спука от бой, разбирате ли? Искам просто Дрю Макинтайр да ги разбие, че в смисъл да се докаже, че Дрю Макинтайр е супер над Барон Корбин и Боби Леш. Надявам се така да стане, няма да стане така, но искам така да стане. Така че аз съм букър и буквам така да стане. Надявам се. И надявам се това да е мейн евента Даниел Брайан срещу Кевин Оуенс. Защо се надявам това да е мейн евента, а не щит? Защото не искам Raw да мейн евент, искам SmackDown да мейн евентва, тъй като в най-големия турнир, следващия турнир Catchmania ще имаме най-големия Raw турнир, най-големия Raw мейн евент, който ще бъде
Или между момичешките, макар че много ги развалиха, Беки Линч, Шарлот и Ранда Раузи, извинете ме. Или ще бъде Сет Ролинс и забравихме името. Фермера. Брок Леснар. Точно така. Или ще бъде между Сет Ролинс и Брок Леснар, или момичетата. Надявам се да е Сет и Брок. Затова мисля, че затова искам Даниел Брайан и Кевин Оуенс да мейн евент на този турнир. Просто заслужава го. Кевин Оуенс го заслужава. Пък Даниел Брайан доста се разви, смисъл става нова титла и всичко. Хил гимика му е доста голям. Обаче тук Върклак, според теб кой ще спечели? Тук ще кажа най-голямата простия в живота ми сега. И всички ще бъдете в шок, сигурно всички ще кажете, то се делюжно аз разбирате ли, ама не. Кевин Оуенс ще спечели този матч. Да. Кевин Оуенс ще бие Даниел Брайан. Не, искам да ме изслушате, често искам да ме изслушате. Да, Кевин Оуенс ще победи Даниел Брайан, но няма да вземе титлата. Точно така няма да вземе титлата, колкото и да искаме Кевин отново да е шампион. Не, Даниел Брайан е прекалено добър за шампион и според мен Даниел Брайан ще се я запази, обаче Кевин Оуенс ще бие. Някакси Даниел Брайан ще използва някакъв предмет или Роман ще влезе, ще се намеси, ще удари Кевин Оуенс и като цяло Кевин Оуенс ще спечели матча, но де-факто не е титлата. Според мен така ще стане, може и Даниел Брайан да го победи, логично е Даниел Брайан да го победи, но това, което си мисля аз е, че нали, всички казвате Кофи Кингстън, защо го махнаха от матча, защо точно Кофи Кингстън не трябваше да го махат от матча. Спокойно хора, според мен Кофи Кингстън ще бъде в матч срещу Даниел Брайан на Кетчмания, което е още по-добре. Не, в смисъл, WWE видях какви овации взема Кофи Кингстън и някакво си казаха, не трябва да го правим, мисля, че шампион на Fastlane, а на WrestleMania, защото на Кетчмания Кофи Кингстън ще получи още по-големи овации, ще бъде много интересно, ако Кофи стане шампион, наистина много интересно ще бъде. Единствената титла, която Кофи няма, много интересно ще бъде, нямам търпение Кофи да я вземе. Надявам се Кофи взимя заради всички ни. Да, обаче Кевин Оуенс да не го захвърляме на страна, защото си мисля, че на Кетчмания ще бъде тройна заплаха за титлата, еко-титлата, еко-фрейндли титлата на Даниел Брайан. Ще бъде Даниел Брайан срещу Кевин Оуенс, срещу Кофи Кингстън. Мисля, че така ще бъде, затова Кевин Оуенс предполагам, че ще спечели този матч, но не и титлата, както казах. И като цяло това е моят предикшън. Хора, искам долу в коментарите да си кажете вашия предикшън, кажете ми какво мислите за Fastlane, кой ще бъде най-добрият матч на шоуто, Рей Мистерио Андраде ли ще бъде, матча на Shield ли ще бъде, на устата матча ли ще бъде, Даниел Брайан, Кевин Оуенс може би ще бъде. Кажете ми долу вие какво мислите, за кой матч нямате търпение, изобщо ще гледате ли турнира. И да, айде харесайте клипа, на Кетчмания ще направим едно много яко видео. И надявам се да пазарувате от DesktopBG с промокод HOBBY при покупка на каквото и да е. Ще помогнете супер много на канала. И аз просто слагам капака на камерата и ви казвам чао. Peace!